Здравейте! Целта на това видео днес е да ви представя какво представлява самия тест, необходим за лейбъри в Великобритания, общи работници на строежи. За да работите такъв на голям строителен обект, обикновено се изисква от вас да имате зелена карта. За да вземете зелена карта, CSCS карта за строителство, трябва да минете два теста. Един от тях е CSCS тест, който струва 19,50. Имате 50 въпроса, на които трябва да отговорите за 45 минути. Като цяло в диска има 500 въпроса, но от тях само 400 са за оператив теста, който ви трябва. Това, което трябва да направите, е да познаете 47 от 50 въпроса, за да вземете изпита успешно. Ако не успеете от първия път, отивате втори път, плащате 19,50 или трети път и така, докато го вземете. Ето какво представлява DVD-то. Това DVD може да се закупи по eBay, по Amazon, има го и в книжарници, като WHS Smith, някои от тях. Също така може да се купи от официалния сайт на CATB. И това, което има вътре, един диск, който слагате в компютъра, пускате го и вече избирате тестове и упражнявате се. За да направите това, разбира се, трябва да имате компютър. Компютър ви трябва да има диск да сложите, но някои от компютрите вече нямат DVD-та, хората пък нямат компютри и затова не за всеки ще е полезно. Важно да отбележим, че трябва да имате Windows 7, 8, 8.5 или 10, за да може да използвате това видео. На него пише, че цената е 15,90 за диска, а се окупи към 11 и нещо струваше по Amazon. То това ви трябва, за да си подготвите за самия изпит. Ако нямате DVD плеер и искате да вземете версия за компютър, да си я данлоуднете от сайта на CATB, може да я закупите, около 12 паунда струва, плащате се, сваляте файла, слагате ключа и го правите по същия начин. Значи, дали използвате DVD или имате файл на компютъра, свален и платено за него, по един и същ начин ще си упражнявате. Другия начин за упражняване и за учене, това е книжка. При книгата обаче няма български език, там всичко е на английски. Има и апликейшени, които са също с езиците, които са български, руски, полски, португалски, пунджаби, испански и други. Както и да е, важното е, че има български език. Наскоро една клиентка ми казва, ама как вика, защо на български, има ли го на английски, хората нали ще работят с англичани. Значи, това, което трябва да ви обясня, самия диск, пускате въпросите, след малко ще видите, те са на английски, въпроси, отговори. Това, което имате, е да слушате на български език преведено, прочетено въпроса и отговора. Тоест, ако някой от вас не иска да има български език, може да го слуша на английски или въобще няма да се сложи слушалки и ще го изпитват по този начин. Значи, това като цяло е всичко. След малко ще видите стъпка по стъпка как става процеса по започване на диска или софтуера, кликане, виждане, упражняване и ще във вида и надявам се да ви бъде полезно и да успеете да вземете изпита за сами. 19,50 струва, не се мъчете да давате на някои други пари, да ви помага да ви взимат парите някакви си там индийци или други, които са в тест центровете. Доста нечесто ме питат клиенти, може ли по втория начин, аз им казвам едно. Това е, че този тест струва 19,50, а други, ако хванете някой друг да ви помага, ще струва 350 някъде. Примерно, вие ще дадете 330 паунда повече за това нещо. Тези 330, работите вие като общ работник лейбър, ще трябва да работите две седмици, да се къртите там, да правите каквото или да се бодите, за да може да изкарате две седмици парите за този изпит. За изпита тук имаме 400 въпроса, от които могат да се паднат. Има ги на български. И това, което ще стане, като ги видите, ще се окаже, че знаете само 200 въпроса, няма да знаете. Тоест, поглеждате ги тия 400, 200, тях ще ги знаете заради обща култура, ще учите само 200. Ако ви скъсат веднъж, можете да отидете втори, трети път, 60 паунда ще дадете, не 350. И ще знаете, че ако сте го взели както трябва, никой няма да се притеснявате, че ще хванат тест центъра, който ви е подсказвал, ще анулират вашия документ за изпита и вашата карта и тогава ще трябва да се явявате отново и няма да работите сигурно седмица. И така, нека да видим как се работи с софтуера. В това видео ще ви представя как се работи с DVD диска за теста Health and Safety and Environment CSCS теста, както и с софтуера. В случая аз на моя Windows компютър имам инсталиран софтуера, имам на началния екран иконката на софтуера, кликам и
Това, което ми казва, е за резолюцията. За да продължиш, трябва да натиснеш Ignore бутона. Отваря се самият софтуер и имаме следните табове тук, на които може да се кликне. Единия е Useful Information. Това е полезна информация, която ви дава повече информация за софтуера, как да се подготвите за теста, как да запазите теста, как се взима теста и други няколко неща се дава на информация. Другото нещо, което е за кликане, това е подготовка. Prepare. В случая има един филм, който е на български език, след това го има и на други езици, обясняват различни неща заради около теста. Кликате, разглеждате, само едно нещо е на български, другите неща са на английски. Връщаме се отново на началния бутон. Имаме тук потребителския профил. В случая, примерно аз си давате си имията нас, си давам и избирам, че теста е за оператив, има различни опции за супервайзор и други, демолюшъм за водопроводчици, имаме за оператив, давам оператив, избирате си езика, на който може да бъде теста, аз съм избрал български, запазвам го. Тук, ако имате стара версия на диска или на софтуер, може да кликнете и да направите апдейт. Тук за помощ и тук от тук се излиза от самият тест. Сега, нека да изберем опциите за практика. Има едни, които се наричат Behavior Case Study. Това са неща, които сега ще видите. Ще направим едно кратко обяснение тук, като се купите DVD-то. И в случая говорим за... Опциите са 4, вие трябва да изберете една от 4 опции. Дали да се откаже, ако кликнете тук. Да се откаже, да се върне в вана. Или да чака във вана и да опита отново. Да обикаля наоколо. Да изчака на входа и когато забележи някой да се свържи с него. Значи аз избирам това и давам следващо. Това, което казва, че... Следващото. Това се разказва една история. Сега въпросът е дали да отиде. Отиме на плота. Избирам това. Значи за инструктажа пропускаме тази му част на лебек. Следващото е. Когато стига до участъка, не е притеснен, че това е другата страна, но стига да започва да бъде една. Така трябва да направим. Опциите са. Правилната е. Тази. Отиваме на следващото. Като кликате на всеки един въпрос, слагате мишката и той ви отговаря. По-късно през деня, аз си показвам пръстенката. Отговор е този. Добре, свършваме това упражнение. Видяхте как се прави това. Свършваме. Сега може да практикувате и други въпроси, да си избирате. Това е една подготовка. Различни секции с разделени. Избираме общи responsibilities, first aid. Или примерно избираме едно, за да направим няколко, за да видите примерно за колко номер на questions, колко въпроса имате и така. Значи избираш. Отново да разберете как се изнася. На английски, как се говори. Да,
Трябва два. Това според мен. Примерно. Ето, объркал съм това. Когато объркате нещо, да, избираш това и после. Добре. Примерно. Кое какво? При работа в студено време, какви допълнителни средства трябва да носите в ръката? Вълнена шапка, такава е такава. Значи, според мен този отговор. Маркирате го. Правилно. Добре. Сега свършваме тази практика. Може да правите всички въпроси, да практикувате, да учите въпроси. Дава ви колко сте познали, колко не сте. Може да се го принтирате. Отиваме от на началната страница. Едно от нещата, които ще направим тук е... Видим за подготовката къде беше. Това е книгата. Значи има една книга, в която всички въпроси са изброени. Тя се продава отделно като цяло, но вие може да тук да я практикувате цялата книга. Ето това е книгата. Отново 2017 година изданието. Леко прелиствате, четете ги въпроси, отговори, въпроси, отговори. Нямате възможност да слушате нищо на български тук. Отново се връщаме на началната страница, където избираме, че ще симулираме самия тест. Значи, първо, нека да пригледаме на пътствията, които са. Набързо ще ги разлистия. 15 минути трябва на човек да разгледа целият туториал. И отново може да клика. Структура на теста ви казва. След това другите неща. Обясняват за това, дават примерни неща тук. Примерно, отново избираме пример даден. Просто гледате ги, тук времето, като ви оставя 15 минути, отделете, разучете всичко това. Има въпроси, които са с два отговора, които трябва да пуснете, както в случая. Избирате това. Тези две неща избирам. Според мен са правилните. Тук другите с картинки, които правихме. Какво да носим, когато ми от нещо да влезе в очите ни. Това е верният отговор. После може да гледате кои сте отговорени. Отговорили след малко ще видите и теста. И сега свършваме тази му част и отиваме да направим един истински тест, който представлява. Ето го. Това е теста, който когато отидете в залата, ще седнете на компютъра и вие ще трябва да направите. Имате 50 въпроса за теста. Трябва да се стремите да отговорите всички. Сега с времето ще почва да тече. Имате 45 минути. В случая, когато сте на изпита, имате слушалки, виждате въпроса, кликате. Гледате въпросите, за да разберете кой да отговорите. Дали не може колеги ще отидат? Да накара един от своите колеги да отиде и да бъде бъдещо? Да посети начални инструктажа? Отговорът е този, кликам на този и продължавам. Отговарят, че той е пристигнал на индукшена, т.е. веднага още при отговарянето, вие разбирате, че сте отговорили правилно. Ръководителят на обекта започва начален инструктаж. Естествено, отговорът ще бъде да седне и да гледа филма. Няма да ходи да пие кафе, няма да превърта филма.
няма да говори с неговите си приятели. И казва, че той минава, те са на края на филма, значи е стил на филма. След това прекомендър на контакта, преминава през стъпляна контакта, те това е разбежда се проекта. Това е стъпляна, че за позволение. Да пита менеджера къде може да се пуши. Той ми отговаря. Това е. Кристофър издига нова на върната платформа на скелето. Задалите трябва да се качат на платформата, но тя това е готова. Кристофър, първия. Да, трябва да... Да им каже девчанката, като така да завърши на микрофона. Това съм свършил, този кейс стади, след това още едно правим. Кажем, че за индукшън избира. Да, той отива на индукшън. На Мохамед е казано, че за това е да става да вигаре към гърначалната, да е представена за гърната. Той получава да бъдето да остане на негатрика за забраната на гърната. Това е задължителното, което Мохамед трябва да направи. Да кажем, че се превъзра. Да, това е правилно, той му казва. Мохамед открива търби, който има да психика, за която да, от тебе намира супервайзера. Свършим и това. Грег е опитен работник, специалист по инсталиране на мрежи. Това е първият работен ден на нов проект. Каза му да посети начален инструктор, казвам, че се сутрин бе. Какво трябва да направя Грег? Ръководителят на обекта обяснява предамата на обекта и плана за спешна ситуация. Той разпоменава нещо за битовете помещения. Какво трябва да направи Грег? Дали да ги намери самичък, да пита... Да попита къде се намират битовете помещения. Избирам това, да. Просто в случая нямам време, отговарям да отидем на следващи нива. Окей, примерно. Избирате, четете. Сега тези първата част, които са behavior case studies, аз съм ги завършил. Там нататък вече следват другите типове въпроси. Използвай. Ако имате въпрос, който не сте сигурни, аз в случая казвам, че това е верния. Ако имате въпрос, който не сте сигурни, как да отговорите сега, просто го пропуснете, но го отбележете, за да може да се върнете после на него. Когато използвате
Примерно казваме това. Друг въпрос. Какво разговорим по-какво и по-шаме? Това е отговор. Мястото, където хората трябва да отидат, а човек си време за и маркирам го само примерно да видите какво става. Кликате на това и виждате колко въпроси, колко не сте видели. И тези, които сте сложили с флаг, кликате и виждате този, който е с флаг. Тогава отговаряте по начина, по който сте решили. Отново виждаме инструкциите. Да, това е. Кликаме. Примерно в случая просто ще кликна на въпросите, за да можем да разберем как теста представлява. Няма да ги чета. Ето, гледате и примерни въпроси. Аз кликам на случайен и принцип. Вие, когато ги решавате тези въпроси, гледате въпроса отгоре, слагате мишката на самия въпрос, изслушвате го, след това отговорите един по един, слагате мишката на... Ако не знаете, разбира се, и английски. Ако знаете английски, просто имате ето въпроси, които са съвместени. Някой близо до вас използва дискова фреза. Едното от тях, това е, че ще лечат парчета. След това ще имаме прах във въздуха и ще има висок звук. Всеки един може да кликнете, да чуете него. Просто отново на случайен принцип просто кликам на теста, за да можем да стигнем до края, да видите как представлява какво представлява самият край. Тук избираме отново три въпроси. Кликате на всяко от тук високо говорите от четата, за да чуете за какво е. Хоп, след това какво представлява това нещо. Отгоре гледате колко време ви остава, колко въпроси имате. Цялата идея на теста е отговаряте тези, които знаете, тези, които не знаете. Просто флагвате, слагате флаг. Свършвате всички, за които сте сигурни. Това е най-доброто. Просто отговаряте на всички. Имате 50 въпроса, да кажем, вие сте отговорили на 40, без да се замисляли, защото сте знаели. Имате 10 въпроса, които са ви останали, които сте се чудили. Тогава, след като сте ги флагнали, както ви казах по-рано, натискате тук Review Screen, виждате ги тях и гледате от тези 10. И внимателно, един по един от тези 10, почвате да се замислите. Имате ли време? Просто, ако имате въпрос, който не знаете как да отговорите на него, не си губете времето в началото. Отговаряйте на другите, оставете тези, които не знаете накрая да бъдете. Имате 45 минути, по-добре тези 45 минути да ги разпределите правилно. Да отговорите на тези, които знаете със сигурност, а тези, които не знаете накрая, отделяте време и започвате. Ето, стигаме на последния въпрос, 50, имам 35 минути примерно. Необходима ли е стълба, за да се качите на подвижно скило? Кое е последното твърдение и вярно? Всички чудени стълба трябва да бъдат ясно означени. Тя трябва да е замързена и да излиза поне един метър гарантът е това на стълба. Предполагам, че това е верният отговор и давам следващия сега. Като свършите теста, ще видите кои въпроси не са отговорени. Имаме тук този от неотговорен, този. Ако сте пропуснали нещо, отивате, кликате на тези, които не са отговорени. Не съм ги отговорил, защото искал две неща. Окей, това не съм отговорил. Добре, отново отиваме на Review Screen. Остана един неотговорен 43. Кое е това, което лицето компетентно да отказва първа помощ, не може да направи за вас? Това е отговора, да ти даде лекарства без авторизация. Значи, според мен, отговорили сме на всички въпроси. Ето виждате, от 13 до 50. Първите преди 13, това не бяха въпросите, това не бяха тези по-различните въпроси, които са една ситуация разиграна. Ако имаме флагнати, този е флагнат, виждаме го тук. Примерно, решили сте всички,
Спокойно, не сте пропуснали въпрос. Не трябва да пропускате нито един въпрос. Имате 4 или колко варианта. Пробайте си късмет, отговорете, но не пропускайте. Тези, които не сте били сигурни, имате останало време. Отново гледате въпроса. Сега, примерно, кликам и да, next, всички съм готова. Отново отиваме на review screen. Решил съм, че съм свършил, всичко съм готов. И натискам end test. Това свършва теста, питат ме дали искам, казвам да. Казва, че съм го свършил, натискам край на теста и това, което ми казва, че съм скъсали. Значи, това, което остава, казва, че си скъсан, имаш пас, трябва да са 3. Тука. На case studies, първото имам 4, са коректно, обаче на case study 2, примерно 3. Скоро 10. За всяка една секция ви казва пас колко имаме, fail колко имаме. Може да се принтира. Разбираш къде трябва да се подготви. Значи вие, когато ви получите такива резултати, най-добре, а т.е. не най-добре, преди да отидете на теста, просто гледайте да бъде всичко all correct или fail и така. Просто слагаме continue. Да ревю на теста. Ето, гледате кои сте ви, кои сте объркали, кои сте case studies. Добре. Колко грешни, но както видяхте, почти всички от тях бяха на принципа на това да се пробваме. Значи свършвам този тест. Ами, общо взето, това е всичко. Купувате си DVD-то, сваляте софтуера или използвате апликейшена и като цяло всичко ще изглежда подобно. Полезна информация, подготовка, практика за теста и вече симулиране на теста. Свършвам с това, натискам Exit и това, което става, е излизам от софтуера.